Имам чувство, че сме гледали вече целия Netflix. И Инстаграм. 2 пъти. Чакай малко. Ами това бурканче с идеите? Ще изями коричката. Пица с завързани очи и танци. Готов ли си? Ако има храна, винаги е готов. Сега внимавай, това е котич сирене. Надявам се само да не е мляко. Усеща се като нещо, което не трябва да се изпуска. Да, и най-вече на пода, моля ти се. Не знам какво оформям, но това ако е сърце, значи съм по-добър в любовта, отколкото в готвенето. Да, за щастие любовта не изисква правилната форма. Това ми е любимо. Кое? Това? Или да ме командаш за затворени очи? Ако имаше право на 3 желания, какви щяха да са те? Да има повече вечери като тази, да има още пица и все така да си до мен.